първо. Спак да готви, после се отпада. Тук, ето тук. А това е като нямаш. Да, виж. Какво да правиш така? Трябва да изтегля. Всеки по-част отвър изтегля на крак. Трябва да е само сън. Само сън. Ще се ощипя сама. Препадам. Какво? Какво става? Драколора? Какво? Драколора е тук? Сериозно ли? Драколора. Имам съвети за косата ми. Как е? Приятелки, вие не сте зомбите или духове? Не сме. Защо? Ами ви бяхте умрели. Не сме умрели. Много си забавна понякога и много разсеяна. Да, така си е. И не сме умрели, нито сме зомбита. Само бяхме заспали тук, защото на сестра ми Стравис беше изгубен бутушът и беше тук. О, добре, значи няма за какво да се притеснявам и да тъжа. Аз мислех, че сте умрели и че съм ви загубила. Не. Сега, какво мислиш за новата ми прическа? Мисля, че е готина. Благодаря. Нали все пак съм фризьорка. Нека да си поседнем. Толкова е приятно, нали така? Да. Все пак трябва да потърсим бутушът ми. И то все по-бързо. Нямаме време. Хайде да ставаме. Да. Розандо, тя е права. Сестрата ти е права, те. Трябва да вървим по-скоро, а не да се почуваме. Добре де. Хайде да вървим. Изминахме доста път. Не трябва ли наистина да се починем? Не мисля така. Трябва да продължим напред. О, добре. Хайде. Бройте ме и мен. Какво? Защо с такава коса, Рапунцел? Майка ти се казва така, де.
Дай да ти оправя. Аз вече се научих. Сигурен си, че се научи. Дай да ти оправя косата. Иначе ще ходиш префарцунена и всички ще ти се смеят. Ето така. Уоу, сервис. Ти само не почисти косата на сестра си, но и сякаш някак си я удължи. Така е по-хубава. Но какво става? Какво е това? Ще седнем. Така. Здравейте, госпожички. Какво си мислите, че правите тук в моята база? Мислите си, че ще се отървете от мен? Грешите, защото трябва да решите задача по математика. И тя няма да е лесна. Тя ще е нещо като матура. И то сякаш е последната ви матура. Урокът ще е на на лице. Първа задача у нас. Майколе, тя ще ми направи нещо. Може ли да попитаме господин Ради? Наричате ме Ради. Господин Ради, какво е това? Вие не знаете намиране на лице на фигура? Това си е съвсем просто. Да. Интересно. Трябва да ви уча като първокласниците. Дори и бебетата ще трябва да го знаят. Погледнете. Пишете си дадено. Направо приписвайте.
Ето това искам да ви решите. Записвайте по-бързо, по-бързо! Секичка идвам. Има ли проблем, че ще пишем ето тук? Не, няма никакъв проблем. Готови сме! Я да видя, я да видя. Отлично изражение, отлично приличие. Вие се справихте. Така ли? Да. Малки. Ние сме малки хора. О, добре тогава. Но какво става тук? Не е времето да спите. Но моля те. Не! Ставайте, хайде, ставайте. Имате да учите. За утре. Всъщност не, нямате да учите, де. Трябва да напишете на песен. Добре, ще я напиша. Заедно с мен. Добре.